здрав. Да дойдеш да почерпиш. И какво да правим? Тук сме се подкарали на обяд. Какво правите? Значи, които можем хващане, които да могат да гледат. Пак и компромация, не така е. Така ли е хващане да гледат? По принцип, трябва ли да е? Аз ама мислям да си го праща на Кълплов. Аз повикам, стигнете лодката на брега, стойте на бивака. Ще берем по една рибата, ще тръгвам и да можем да ловим. Тук само една поддоходка, виж. Добре, за рибата. Ай, майсторе! Ей, майсторе! Ей, Чукни, фукни, мукни. Чакай се! къде се спира, червено?